Първите резултати от отварянето на данните за градския транспорт на София са налични. Интерактивна карта с местоположението на всички коли на градския транспорт в реално време беше направено от потребител bPilot 253. Наживо в сайта му, линк слагаме в първия коментар, се вижда през няколко секунди къде точно се намират тролеите, трамваите, автобусите. Налични са и разписанията на градския транспорт. Много удобна опция е да натиснете върху спирка и да ви покаже кога точно идват следващите превозни средства. Може да натиснете и върху кола по линия и да ви покаже след колко точно минути ще бъде на следващата спирка или следващите спирки. Отварянето на данните беше по моя инициатива и на заместник-кмета по дигитализация на София Иван Гойчев. Във форума GT София въпросният bPilot 253 пише, че целта е всичко да е унифицирано и на едно място и продължава. Има безброй нови функционалности, закъснения, разписания на коли, включително и на метрото, разглеждане на курсове, информация за дадено превозно средство, по-добра информация за заминаващите от спирките и много други. Новост е наличието на други градове. Освен София има и Варна и малък град в Литва, но могат да бъдат добавени и други градове. В близко бъдеще планирам да добавя и още, включително и БДЖ. Също така картата може да се добави към началния екран на телефона ви и да бъде като приложение. Скоро ще има подобрени опции за филтриране по линия и модел. Нямам идея кой е bPilot 253, но това, което е направил, е страхотно и безплатно. Много ми е интересно CGM колко пари са дали, за да направят функционалностите в техния сайт, които са подобни. Сега става ли ясно защо искахме да отворим данните за градския транспорт? Друг програмист, Преслав Рачев, още преди няколко седмици качи видео в профила си в LinkedIn, показващо времето за пътуване с градския транспорт. Казва: колко време отнема на човек да стигне от точка А до точка Б в София, използвайки само градски транспорт и ходене пеш. На този въпрос реших да си отговоря, като свалих наскоро данните, публикувани от Столична община, и ги визуализирах върху една интерактивна карта. Бях виждал подобни такива за други градове като Париж и Ню Йорк и ми се искаше да направя такава и за София. В най-скоро време ще публикувам картата в интернет и ще я направя достъпна за всички. В момента доизглаждам разни бъгове, та може и част от картата леко да промени облика си. Слагаме линк от видеото във втория коментар.